какво да кажем, че тази година Стиляна Николова устремно влезе в световната гимнастика, като можем да изтъкнем двете и най-големи постижения са титлите в многобоя от световните купи в София и Баку, където тя би основната си конкурентка, победи основната си конкурентка София Рафели. Аз съм Боряна Тончева и с Мария Чернева отново ще наблюдаваме състезанието. Точно, много внимателна. Една от забележките, които така съм чувала от Валентина Иванова към стили, е да не е бърза, да довършва елементите, да ги изпипва, и тя, мога да кажа, че направи точно това. Страхотни пируети в странична везна, и този с хванат, и този с пуснат крак. Това е единствената по-сериозна неточност, която видяхме, не се получи лавенето извън зрителното без ръце. Участва в Попокана, в международен турнир Гдиня, в полския град Гдиня. Само преди два дни спечели многобоя Стиляна, и да кажем, че тя е една от гимнастичките, която има така много голям прогрес тази година. 36.050 отбелязваме за Стиляна Николова. Минута година. Иначе си личи и почерка и на Чистина изкуса школа. Определено се разпознават гимнастичките от Белгашка. Очакваме Стиляна за нейното второ съчетание днес. Започва втората ротация в тази група. Have a carpet and fly to another array in the night.
изключителна. Висока класа. Най-най-високата възможна световна. Стиляна Николова тази година още по така усъвършенствани програмите. Тя самата разказа, че са добавили освен трудност, което при нея така или иначе е задължително и винаги се отличавала с висока трудност. Онези дребни детайли в артистичността, които също могат да дадат още малко от оценката в артистичност и от които се очакват от съдиите за артистичност. Виждате, че навсякъде, където е възможно, има акценти. Има ръка, има поглед, има по някакъв начин отбелязана музиката. Обща авангард и Феникс са представени с по една състезателка. 35-550 е оценката на Стиляна на обръч. От тях също се очаква да си изиграят чисто съчетанията, а изиграят ли ги чисто, са наистина много, много висока трудност. И като хореографически изключителни находки с оригинални елементи. Просто очакваме много и от тях. Ами започваме с Стиляна Николова, лидера в класирането. Много силен старт, право на Стилена. Устремена е към титлата и си личи. Фантастични пируети, много точна в изхвърлянията, прецизна, внимателна, както отбелязахме и вчера. Вчера получи 36-050 за обръч и 35-550 за топка. Тя каза в едно интервю наскоро, че работи за това да бъде лидер и не просто в България, в света. И наистина се опитва да се утвърждава като такъв. Работи много усърдно, наясно е с отговорността, която има и е готова да носи тази отговорност, да я поема. Също невалидни. 35-500 за Стиляна. Който не е случайност, а е така поставен. Той присъства и в бухалките на Стиляна Николова, които видяхме. Това е допустимо и не се наказва. 27-500 оценката на Мила Янакиева за лента. И сега отново Стиляна, второ завъртане. Валентина Иванова, нейната треньорка.
Браво! Изключителна. Скоростта, с която играе, просто забележителна. Особено се забелязва по време на риска с Илюжани. Кой, мисля, че може да направи поне 5 под уреда. А тя прави 3 изключително коректно изпълнени. Браво! И тази скорост се вижда особено добре на живо. Трябва да отбележим. Да. Но и на телевизионното излъчване пък ви имате привилегията с много така по-близо от зрителите в залата да наблюдавате. Стили направи много силен първи по сезон с 2 победи в многобоя за световната купа тук в София и в Баку, където победи основната си съперничка. Тези толкова ритмични музики са доста коварни, тъй като всеки такт трябва да бъде хванат